Здравейте, колеги! Както се вижда от презентацията, ние ще ви представим STEM урок, който се казва Наука за розата. Всички знаем какво е STEM, затова ще кажа само няколко думи. STEM обучението е основано на интеграцията, като целта е да се включат в учебния процес ситуации от реалния живот, проблеми от реалния живот, които по своя начин да мотивират учениците да започнат наистина да учат и да виждат практически къде могат да използват знания, теоретичните знания, които те получават. И разбира се, STEM образованието подготвя учениците за това да бъдат в крачка с технологичните иновации, защото виждаме колко бързо се развиват технологиите в днешно време. Защо сме избрали българската роза? Поради две основни причини. Българската маслодайна роза дамасцена играе изключително важна роля за празниците и обичаите в България. Например, всички знаем, че фестивалът на розата се провежда в град Казанлък всяка година, като на него се празнува културното наследство и традициите, свързани с розоберството. Другата причина, поради която сме избрали българската роза, това е защото България е един от водещите производители на розово масло в света, което прави маслодайната роза един изключително важен икономически ресурс. Производството на розово масло е доста труден процес, тъй като за производството на 1 литър розово масло са необходими между 3 и 4 тона розови цветя. Като самия процес на получаване на розовото масло е свързан с дестилацията на тези свежи цветове с водна пара. Като допълнително розовите цветя се използват в традиционната медицина или пък в ароматерапията. И по този начин важността на маслодайната роза дамасцена се повишава. Също много важно нещо е, че производството на розово масло е изключително важно за семействата в Розовата долина, по-конкретно в областите или районите на Казанлък и Карлово, защото това е нещото, с което по този начин всъщност те получават своя доход, това им е работата. И поради тези две причини ние сме се спрели точно на българската роза, като един от символите на България. Темата е изключително благоприятна, защото дава възможности за интеграционно обучение, дава възможности за развитие на практически умения, за творчество. Също така дава и възможност за различни междупредметни връзки. Друго нещо много важно е, че можем да използваме различни учебни дейности, пак казвам, за да стимулираме интереса на учениците и да събудим тяхната мотивация. Като можем да използваме тази тема, както казахме, че е много глобална, можем да я използваме както за 1 час, като отговаряме на някакъв затворен въпрос, или пък може да имаме практически задачи, които да отговарят на някакъв научен въпрос. И ето тук сме дали примерни изследователски въпроси, които могат да се развиват не в 1 час, а в последователност от часове. Тогава вече говорим за изследователски проект. Най-известният търговец за розово масло, всички знаем кой е. Ако розата е от семейство розови, кои са нейните роднини? Как маслодайната роза е свързана с българския фолклор и традиции, какви са икономическите ползи от производството на розово масло, как маслодайната роза е представена в българската литература и изкуство, какви са екологичните предизвикателства пред отглеждането на маслодайната роза в България, каква е социалната културна значимост на маслодайната роза за българския народ и така нататък. Всички тези теми са съобразени с етапа, който ние сме избрали този урок да може да се преподава. Ние сме се спрели на прогимназиален етап, което значи учениците от 5 до 7 клас. Като примерната тема
на която ние сме се спрели за проектна дейност, това е розовото масло панацея на здравето. И тъй като трябва да имаме проблем, който учениците да разрешат, то е за ценността на розовото масло. И на този слайд сме представили допълнителни въпроси за проекта, на които учениците трябва да отговорят. Какъв проблем решава вашата марка продукт за аудиторията, на която го предлагате? С какво вашия продукт се различава от другите? Колко време ще отнеме процесът на разработка? Какъв е срока на годност на вашия продукт? И опаковката на продукта отговаря ли на изискванията за избрания от вас канал за разпространение и продажба? Тоест, какво трябва да направят учениците? Те трябва да стигнат до крайния продукт, който ще бъде търговията с розово масло. Но за да стигнем до търговията с розово масло, първо трябва това розово масло да го получим. А за да получим това розово масло, е необходимо ние да знаем и как да прилагаме знанията, които са свързани с физичните свойства, с физичните явления, с смесите, с видовете смеси, за това как се разделят тези смеси. Тоест, за да може ние да стигнем до нашият продукт и за това как да търгуваме с розовото масло, ние първо трябва да научим, да получим други основни знания, които да ни позволят да правим това. След това, съответно, учениците могат да и трябва, тъй като ще търгуват, трябва да си направят рекламни постери или видео, или презентация свързана с рекламите, за да могат те да стъпят на пазара и да могат да продават своя продукт. И всъщност, за да може да, тъй като имаме STEM урок, за да може да видим тези знания, а не просто да ги научим в учебника като теория, ние опитно, т.е. чрез унагледяване с експерименти, показваме тези знания, които те са придобили в учебната програма по човекът и природа, ги показваме експериментално. Здравейте и от мен! Аз сега ще ви разкажа малко повече за нашите ресурси и това, което ние предлагаме за експериментална дейност. Първата задача, която ще ви предложим, се нарича Шарена роза. С нея децата ще придобият знанията, които са в учебната им програма по човек и природа, както каза колежката, които са свързани с дефинирането на жизнените процеси, самостойно и несамостойно хранене и назовават необходимите вещества, необходими за хранене на растенията. Както всички знаеме, тези процеси се осъществяват чрез процесите на смукване и тук отпред сме ви оставили един пример за това как могат те да отцветят с боички, хранителна боя или боя за яйца, или рози, с един надграждащ елемент, който бихме предложили за капилярността на водата. Т.е. изкачването на водата в тънки тръбички нагоре, въпреки гравитацията. Това е един много интересен процес, който сигурно вие знаете, че е описан за пръв път от Леонардо да Винчи. Тази задача, освен това, което показва, че водата може да се изкачва нагоре и какви са начините на хранене при растенията, също така може да ни покаже и физичните процеси, както каза колежката, които се осъществяват чрез този експеримент. Следващия ресурс, който ние ще ви предложим, това е получаването на розова вода. Както и колегата каза, за да получим краен продукт, ние все пак трябва да минем през един друг етап. А този етап е получаването на розовата вода. Още от освобождението и средновековието знаеме за процеса на дестилация при получаване на розовото масло. Той може да бъде различни видове, като например парна дестилация, хидродестилация, извличане на веществата чрез екстракция с различни разтворители, също така и студена мацерация. Отново имаме цели, които са включени в учебната програма, които са за различаване на еднородни и нееднородни смеси въз основа на описание, наблюдение и изображение. Избират се методи за разделяне на смесите, като тук влизат и процесите на пресяване, разтваряне, изпаряване, филтруване и утаяване, в зависимост от вида на сместа. В този ресурс учениците накрая получават един собствен продукт. Всички знаем за ползите на розовото масло, които могат да бъдат в различни области,
като например козметиката, благоприятното му действие върху коса, кожа, а също така веществата, които се съдържат в розовото масло, като антиоксиданти, витамини, танини и така нататък. Тоест този продукт може да бъде използван като например и в кулинарията, може да бъде добавен като естествен подсладител за любимите ни сладкиши и така нататък. Интересна добавка към тази наша задача е с маслото, което вече сме получили, можем да си направим домашни свещи с добавен розов аромат, което ще ви покажем на демонстрацията след презентацията. А пък интересно тук, което може да бъде добавено за надграждане, е за восъка, който всички знаем, че се получава от пчелите и неговите свойства, които са изключително полезни и използвани в бита. Следващият ресурс, който ви представяме и отново е свързан с учебната програма за човека и природа в 5-ти клас, е за различаването на смеси, както казах и в предишната задача, само че тук добавката, която ние предлагаме, е водната екстракция, която не е много сложен процес и може да бъде показан на децата във всеки един урок, като тук идеята е те да си направят сироп от рози. Много е важно да се отбележи, че розите трябва да бъдат с изяснен произход, не трябва да взимаме рози от магазина, трябва да знаем, че са чисти и могат да се използват за консумация. Идеята в тази наша задача е децата да получат този сироп по дадена рецепта, която съдържа розови листенца, захар, вода и може да се добави лимон или лимонна киселина като консервант. Вече получените продукти трябва да бъдат, както в предишните задачи, съхранени на тъмно, да се избягва с пряка слънчева светлина и ако съхранението ни е правилно, ние можем да запазим нашите продукти за дълго време. Последната задача, която ние ви представяме, това е хартиената хроматография. За нея в учебните програми се избират методи на разделяне на смеси, но пък като добавка можем да запознаем децата с хроматографията като метод за анализ и разделяне на смеси, който е изключително лесен за да бъде направен в един учебен час. Като за тази цел са ни необходими просто розови листенца, от независимо какъв цвят ще е розата, с която разполагаме, и зелените листенца на самата розичка. Тоест ние ще можем да разделим пигментите, които се съдържат в цветовете, т.е. в венчалищчетата или в листата. Когато получим това разделяне, може да видите на нашите снимки, ние ще получим различните пигменти, които се съдържат в зеления цвят, които са хлорофил Б, хлорофил А, каротиноиди, може да има и лутеин. А пък от венчалищчетата ще получим цвета на розата, с която разполагаме. Междупредметните връзки и кога според нас е добре този урок да се използва. В 5-ти клас учениците имат задължителна песен, една българска роза на Паша Христова. Така че може да се направи една междупредметна връзка между човекът и природата, като в него знаем, че влизат биологията, химията и физиката, но може и музиката. Другия вариант, който ние предлагаме, е да се направи междупредметна връзка с географията, защото в 7-ми клас учениците изучават задбалканските котловини. Това е единия урок, който предлагаме. Другия урок, с който може да се съчетае, това е когато изучават стопанство на България, по-конкретно растениевъдството. Вариант, който предлагаме отново за 7-ми клас. Учениците имат урок за стопанските промени през 18 и 19 век. Затова казваме, че нашият урок е за прогимназиален етап, защото сме открили междупредметните връзки, които могат да се направят спрямо програмите на МОН, одобрените програми на МОН. И може да се направи връзка и с българският език и литературата. Тази дама, която е в ляво горе на слайда, има ли някой, който знае коя е? А как се казва, някой дали знае? Присъства. Точно така, точно така. Това е Цонка Димитрова. Тя краси българския лукум още от 1970 година, като този лукум се произвежда в Горна Оряховица. Имаме си повод за гордост. Как да мотивираме учениците за тази тема? Защо е важно, освен като традиция, като икономика, как ние да накараме на тях да им е интересно? Има два варианта. Единия е, поне според нас, ако е възможно, да се посети музея на розата.
Ако обаче това е невъзможно, Музеят на розата са си направили виртуална разходка. Тоест, дори в класната стая ние можем да мотивираме учениците с една виртуална разходка в Музея на розата. Освен това, има и други интересни неща, които може, така да кажем, да запалят учениците, като например да им кажете, че розовото масло, тъй като има много висока топлоустойчивост и различна температура, на която издържа, се използва дори в космическите изследвания като смазка. Или другото интересно нещо е, че с Шанел номер 5 също има частица от нашата българска роза. Освен това, тъй като казахме, че нашата тема е STEM, затова училищата, които разполагат с 3D принтери, биха могли да направят едно занимание на своите деца, като първо направят собствен дизайн на една розичка, STL файл, който всички, които се занимават с това, знаят как се прави, а след това могат и да си го изпринтят с различен полимер или филамент за предметите по 3D дизайн прототипиране. Ние направихме това нещо и ето как изглежда тази розичка, принтирана от полимлечна киселина. Освен това, за да е още по-интересно, ние сме включили и идеята за конкурс. Можете да помолите вашите ученици да нарисуват нещо на тема роза. Това е една много известна картина на Клод Моне, която може да им покажете. Да организирате конкурс, който може вече по ваше желание дали да бъде с награди или нещо друго. Също така могат да направят и оригами от розичка. А тук сме сложили едно видео как се рисува роза, което е просто за красота и за забавление на децата. Благодаря ви за вниманието.